Здравейте и добре дошли в първият публично достъпен урок на музика за всеки. Аз съм Нели, вашият преподавател по гитара и днес ще направим един акорд от песента 7 на пив, като ще го изсвирим също и с песента. Ще направим едно упражнение за уши, ще ви кажа какво означава това по-късно и ще погледнем някои от частите на китарата. Този урок се осъществява благодарение на подкрепата в платформата Buy Me a Coffee. Ако искате да подпомогнете бъдещи такива уроци, ще оставя линк за платформата по-долу. Благодаря за това, че правите възможни личните уроци също и за деца в неравностойно положение. Ще започнем с повечето части на китарата. Ето тези неща тук, това са струните. Важно е да запомним, че това са струните, защото ще ви казвам на коя струна да натискаме. Броим ги като етажите на къща. Започваме от земята. 1, това е първа струна, 2, 3, 4, 5, 6. От земята нагоре ги броим струните на китарата. Добре, а тези вертикални неща, тук металните работи, това са пракчета. Като на китарата няма да натискаме върху металното, а преди него. Значи това е първо пракче, това е второ пракче, това е трето пракче, това е четвърто и така нататък нагоре, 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 нагоре. Та, от тук едно и се качват нагоре цифричките. Друго нещо, ето това цялото нещо, това е тялото на китарата, а това тук е главата. И настроим китарата с помощта на тези ключове. Много лесно може да се настрои китарата с помощта на едно безплатно приложение, което се казва Guitar Tuner. Ще оставя линк към него отдолу. Той изглежда ето по този начин и съответно чува какво свирим. И в момента, нали, моята китара е в строй. Но иначе показва, ако... Всъщност, нека да разстроя малко китарата. Ето, виждате ли, сега показва, че тази струна е ниска. Оп. Търсим да накараме струната да стигне до посредата. Съответно, завъртаме ключа. И ето сега в строй. В едната или в другата посока ще видите как се изменя, но също така в момента е на автоматичен режим, но ако китарата ви е много извън строй, може да не хване добре струните, съответно може да си натиснете специфично тази струна да си настроите, която е 6-та, след това натиснете тук за 5-та, тук за 4-та, за 3-та, за 2-та и за 1-та, за да може да ви покажа по-точно за самите струни. Добре. Това е накратко за настройването на китара, но ако имате въпроси за това или за каквото и да било друго по време на този урок, моля коментирайте и ще добавям още допълнителни видеа, за да мога да отговоря на вашите въпроси. Казахме, че това е тялото на китарата и това е главата на китарата. А тази средна част, която може би малко прилича на дълъг врат като на жираф, тя се казва гриф. Малко странна дума, но се казва гриф. Добре, и тази дупка се казва резонаторен отвор. Не е твърде важно да знаете това име, но оттам излиза силата на звука и съответно звукът върви напред. Резонаторен отвор, но това е по-лесно за запомнене, това се казва магаренство. Това е магаренцето на китарата. Добре, това са накратко частите на китарата. Сега, нека да пробваме да хванем първия си акорд. Първо, как се държи китарата? Гледаме ето тази обла част да падне върху нашия крак. Съответно, ако китарата ви е за десничари, трябва да застане на десния крак, за да свирим като акустична китара, не по класически тип, защото сега ще свирим акорди. Не е важно да имаме класическа постановка. И по този начин по-лесно може да се стига грифа. Ако китарата е леко по-голяма като за вас, по-лесно ще се стигне. Слагаме китарата на десния крак и съответно дясната ръка ни от тази страна, лявата ръка ни е тук на грифа. Какво ще направим сега? Ще хванем някои от струните. Но нека първо да кажем за лявата ръка. Ръката, която е на струните. Как броим пръстите? Не броим палеца, защото палеца застава зад грифа. Броим първи пръст, втори пръст, трети и четвърти.
Така ги броим тези пръсти, защото палецът застава тук отзад да подпира, когато натискаме струните. Та, сега ще сложим първи пръст на второ пракче, трета струна. Ето малко се приближавам. Ето тук първи пръст, второ пракче, трета струна. Зад него слагаме втори пръст на второ пракче, втора струна. Те са един до друг. Сега, какво правим с другата ръка? С другата ръка ще свирим само тези три струни. Да пробвайте така да ги минете бавничко. Това е акордът ла. И по-специфично лесната версия на акорда ла, която е супер за съвсем начинаещи. Сега да обърнем внимание на пръстите. Трябва да натискаме с връхчетата на пръстите. Ако леко ги заоблим, може да заглушим тази отворена струна, на която нищо не натискаме. Когато не натискаме, се казва отворена струна. Но може да я заглушим. Затова трябва да натискаме с връхчетата на пръстите и да натиснем достатъчно силно, така че да няма такова бъстене. Но понякога бъстенето може да се получи, защото струните са стари, защото грифът на китарата леко е мръднал със сезоните, се случват такива неща също. Ако сте сигурни, че сте натиснали силно, то проблем с бъстенето от това. Като например тези струни на тази китара са малко стари, необходимо е да ги сменя. И затова се чува бъстене в момента. Но иначе трябва да се чува ясно всяка нота поне. Да няма заглушени работи. Нали? Добре. Да. Това е акордът ла. Сега, хайде да пробваме заедно. Ще кажа 1, 2, 3, 4 и после ще дръннем акорда. 1, 2, 3, 4. Пак. 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. И пак. 1, 2, 3, 4. И пак. 1, 2, 3, 4. Последно. 1, 2, 3, 4. Идеята е да хванем някакъв ритъм, защото сега ще пусна песента 7 на пив и ще изсвирим този акорд заедно с песента. Съответно ще ви преброя кога идва този акорд. Ще кажа 1, 2, 3, 4 и след това ще изсвирим акорда ла. Много красива, много весела песен. Племеницата ми искаше да я научи и затова ви я давам и на вас. Надявам се да ви хареса. На децата, на които преподавам в единия център за настаняване от семейен тип, много им хареса също. 1, 2, 3, 4. Сега чакаме. Само. Скалите пак желания изгарят в облак. И 1, 2, 3, 4. Ръце рисуват в пясък. Едно сърце, а изгреба изкрясък. И 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. И сега чакаме. Записала. И 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Сега чакаме. И после ще продължим с втория куплет. И 1, 2, 3, 4. Това е. Сега чакам. Отмервам дни с усмивка на виновни. 1, 2, 3, 4. Сега пак чакаме. После отиваме към притова. Се разпла омайно жълто сива. И 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, сега чакаме. No, 2, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, това е за притова. Следва един музикален мост, който няма да свири, който само чакаме.
акордите и да дойде пак нашия ред с последния музикалния клас. Ще сложа и линк към самата песен в описанието, за да може да се свирите сами с нея. Предстои припева, двоен припев и накрая уау като припева. 2, 1, 2, това чакаме. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, чакаме. Едно, две, три, четири. 2, 3, 4. Добре, чакаме. Сега следва. Само уау. Едно, две, три, четири. 2, 3, 4. Добре, имаме само още един път да изсвирим този акорд. Едно, две, три, четири. Това е песента. Това е акордът, с който тя започва и с който тя завършва. Песента 7 надпив започва и завършва с акорда ла. Това беше, което изсвирихме днес. Това е за днес от тази песен. Ще сложа и линк към нея, разбира се, в описанието, за да може да си я свирите сами с песента. Така че пускайте я, слушайте я, да я запомните как звучи също така и да свиквате с нея. Давам малка пауза да направим упражнения за уши, защото някои от вас може да са ви заболяли пръстите, като за първи урок. Се случват такива неща. Ако усетите болка, винаги може да сложите урока и на пауза, да си дадете 5 минути почивка и след това пак да се върнете, защото не искаме да стават ранички по пръстите. Линейки, ето така, е нормално да се виждат такива длъбнатинки да се случат, но въпросът е дали има болка. Ако има болка, си даваме почивка, за да не станат ранички. И така всъщност и напредваме по-бързо, защото ако станат ранички, после става и по-трудно за упражняване. Като говорим за упражнения, да спомена как е най-добре да се упражнявате. Най-добре е да се упражнявате по 5 минути, 5 дни в седмицата. Ако искате да ви кажа какви са причините, защо това работи, ще мога да направя отделно видео на тази тема. Тя е доста обширна. Но наистина работи този модел, стига да имате 5 дни в седмицата за 5 минути, по-добре, дори да е по-малко, по-добре е да има някаква редовност в дните, да ги има тези 5 дни в седмицата, както споменах, които да можете да се упражнявате. Ако гледате телевизия, 5 минути са една рекламна пауза. Така че нищо не пречи по време на рекламите, вземете си китарата, упражнение. Завъртам се, така че да не виждате какво свиря и ще изсвиря 2 ноти. Вие трябва да познаете дали втората е по-висока или е по-ниска. Добре, хайде да започнем с тази. Ще изсвиря пак. Втората нота беше по-висока. Като също може да си слагате тук видеото на пауза, за да си помислите малко, нали? Да помислите каква нота или да си ги повторите няколко пъти преди да решите какъв е вашия отговор. Това не е изпит, не се очаква да се познае всяка нота, това е упражнение за уши. С него си упражняваме ушите лека по лека да свикват да разпознават високите и ниските ноти. Окей, ами това. Хайде пак. Втората нота пак беше по-висока. Я да видим, ето това. Втората нота беше по-ниска. Втората нота беше по-висока.
втората нота беше по-висока и последно. Втората нота беше по-ниска. Добре, това беше упражнението за уши. Хайде сега още един път да изсвирим акорда ла и да го изсвирим с песента 7. Та, пак припомням как се свири този акорд ла. Първият пръст, показалеца, отива на второ пракче, трета струна. Значи броим струните 1, 2, 3. Трета струна, броим пракчетата 1, 2. Тук. Добре, после вторият пръст отива точно зад него на втора струна, второ пракче. Така, и свирим от трета струна, 1, 2, 3, надолу към земята. И това е акордът ла. Натискаме с връхчетата на пръстите. Добре. Хайде да пробваме пак с песента 7. 1, 2, 3, 4. Вълни в морето галят, скалите пак, желания изгарят в облак 1, прах. 2, 3, 4. Ръце рисуват в пясък едно сърце, а изгребат Сега с ще имаме към трите, бе. пясък. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, чакаме. Пак, още един път припева. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, чакаме. Добре, отиваме към втори куплет. 1, 2, 3, 4. Сега чакаме. Отмервам дни с усмивка на виновни. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Пътека лунна Супер, жива сега предстоят. се Предстои разтова. пак припева два. Омайно жълто сива. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Супер, чакаме. Пак да започне за 7. Дълго си. И после на този. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре. И сега предстои музикалният мост, който го два пъти. И за него чакаме, защото там няма акордът ла. Има друг вид ла. Има друг вид ла, и него ще го хванем друг път. Един по един и така ще се така. Още един по този музикален мост, върви. Следва припева, пак втори припева. И 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Чакаме. И пак, 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Супер. Чакаме. Сега вече към края, където сам се пее уау. И 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Добре, чакаме. Преси само още един път да го свирим. 1, 2, 3, 4. Това е цялата песен. Кажете в коментар как ви се е сторила тази песен с един акорд само, като го изсвирим, лесно ли беше? Искате ли още акорди да хванем? Някакви въпроси дали са излязли? И благодаря, че се доверявате на мен за вашето китарно пътешествие и ви благодаря много за подкрепата към проекта Музика за всеки, за да мога да продължа да ходя в домове за деца в неравностойно положение и да им преподавам китара. Ако искате да подкрепите проекта допълнително, ще оставя линк за това в описанието. Пожелавам ви лек и весел ден и ще се видим след един месец.